Сам! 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 С
Там, когда стратегировали, там. Мина. Иски ты моя. Иски ты матч. Давай,
Bueno, Marco. Continue, tu es tan bon. Y moi, je suis zap. Y moi, allez, escarro ya. Vrste, vrste. Arrivé. Corner. A ver, ponía ya un peu. Еленя, вы еще утром играете? Все, кто все цепкнулся, остался, нет? Турса не могла доиграть. Я кок, мы да. Зачем? Слети ли за назад? Де си за тива, мана? Чати сам! Русли, къде си за тива? Ама и тука стои сам. Играй! Играй, бе! Остани, играй! Да, да, не беше цялата. Тръпни още една крачка. Сам! Браве! По-бързо си, да си да става. Няма значение. Да, благодаря, Дон. Не, не, така и се знам. Да, ясно ще да го правим, ама не го правим. Какво съм бил, не съм карал. А някой не ти може да работа с мен. Пръчут. Играем. Пак не му съм. Да, бе, точно бе. Ти ще влезе. Стави, виж. Да, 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 да. Първа. Сам, сам! Някой матч аз ще пусна. Европейско си ще пусна. Аз ще се обърна на сам това. Ето, клико. Има на двамата. Пак звани. Мине трен, брат, тази сами там затварям. Ах ти чушко! Айде, двама на един! Отваряйте тишката да! Никой не отваря мана! Как така бе мана? Това не мога да бъде! Всеки от тия напред никой не му отваря! Чакам да дойде някой към мен! Да! Е, кво е брат? Е, добро са я! Е, джега! Джега! Добре, Слави! Първа!
Prvo. Nema ništa veđe, jari grebe. Na stranu. Ajde, obrni. Sustanu ti. Ajde, sad se ne znam. Ajde, sad se ne znam.
Ничего, ничего. Папа, я спустил мне телефон.